Hello again, guys. That's me, Exploding TNT. Просто ще шегувам, това са вас, Дани. И здравейте отново. Днеска, както ви обещах в миналото видео, ще направя къща, но се оказа, че две къщи трябва да направя. Едната къща, която в първия епизод ви обещах да направя, е кафене, ето там. Втората къща, която правя днес, тя е моят дом вече. Ето как изглежда от гледна точка на кафето. Високо е, нали? А кафенето се казва... Покрива съм го направил от Nether Brick. И на другата къща всичко от кварц. Обичам кварца и за това. Така. Ето тук съм направил някои детайли. Тук е като път. Слагам майнкарт. Тук съм направил мечове да сочат на тази страна. Входа. И да. Така, тук отвътре съм сложил Diamond и Gold, но обаче не се вижда, че... Май, че се бъкна нещо. Изчакайте малко. Добре, извинете, че ви забавих, но обаче баба ми дойде и много ме дразни, когато ме вика по време на видео. Тук за сега съм направил легло за survival, обаче трябва да го храна. Да кажем, че за туристи, които ще преспят тук, жена имаш, нали? Направил съм тук цени на тортите. Тази торта е 5 лева, тази е 6 лева, тази е 25 лева, тази е 30, тази 300 лева, а пък тази 60 000 лева. Както виждате е така. Съжалявам, че се престорих на Exploding TNT, но обаче много го обичам, затова му сложих скина. И тук са честовете ми. И открих една мина, която, нали сега, да ви я покажа. Цялата я взривих. Отначало се престори, взех скина на Herobrine, но после се сетих, че има и на Exploding TNT. Това с Herobrine го гръмнах. Сега да ви покажа там, където гръмнах. Ето тук гръмнах с скина на Exploding TNT. Кажете ми сега. С тия камъни запуших дупките от такива дупки, например, които тече вода. Много ме дразни и ме дърпа постоянно. И постоянно ме бута долу. Да излезем най-добре, да излезем. Така ето. И да. Да запушим тази тук. Съжалявам, приятели, но обаче някой ми звъни. Както виждате, ей сега идвам.